Всички сме виждали или познаваме някой, който нищо не разбира от тренировки и хранене. Тренира и се храни както му падне, но въпреки това постига по-добри резултати от нас. В това видео ще разберете как гените ни влияят върху резултатите ни и как можем да разберем генетичния си потенциал. Да започваме! Здравейте! Аз съм Тихомир Велев от BB Team и в днешното видео ще си говорим за генетичния потенциал. Днешното видео е вдъхновено от една статия на двама високо уважавани експерти, Джеймс Кригер и Бред Контрерас. Макар статията да е написана през 2017 година, съдържанието е валидно и до ден днешен. Всъщност ще бъде валидно още много дълго време и може би дори и завинаги. Тъй като обаче статията е доста техническа и пълна с терминология, в това видео ще се опитаме да ви я разкажем на по-достъпен език. А за тези от вас, които искат все пак да прочитат всичко в детайли, ще добавим препратка в коментарите под видеото. От една страна, статията допълва много добре темата за ограниченията на научните изследвания. За тях обаче ще ви разкажем в друго видео, а вие, за да не го пропуснете, дайте видеото на пауза и се абонирайте за канала ни на Бързичко. В случая обаче става дума за това, че научните изследвания докладват средни стойности. И това често е подвеждащо за много хора, тъй като не виждат цялата картинка. От друга страна обаче, статията е чудесен пример за това, че не всички имаме еднакъв потенциал в тренировките с тежести. Всички сме виждали или познаваме някой, който нищо не разбира от тренировки и хранене, тренира и се храни както му падне, но въпреки това постига по-добри резултати от нас, макар ние да даваме всичко от себе си. Той има по-големи мускули, по-силен е и с по-нисък процент телесни мазнини. И макар причините за този феномен да могат да са много и различни, най-често всичко опира чисто и просто до гените ни. Например, в статията на Кригер и Контрерас, едно от разглежданите научни изследвания е това на Ерскин и екип, в което 53 здрави мъже без предишен опит в тренировките с тежести са подложени на една и съща тренировъчна програма. Тренировката се състоява от изпълнението на упражнението бедрено разгъване в 4 серии по 10 повторения с интензивност 80% от това повторение максимум и 2 минути почивка между сериите. Тренировката е изпълнявана 3 пъти седмично в продължение на 9 седмици. Един от маркерите, който се проследява, разбира се, е промяната в мускулната маса на бедрата. Докато резултатите показват, че промяната в мускулната обиколка на бедрото е около 5%, но усреднено за всички участници, то резултатите на отделните участници варират значително. Както може да видите от следната графика на индивидуалните резултати, някои от участниците са постигнали увеличение в размер на над 10, 15 или дори близо 20%, докато пък други по-малко от 5%. Няколко участници дори са изгубили мускулна маса. Друг пример от статията е експериментът на Каравирта и екип, в който се изследва как комбинираното изпълнение на силови и кардиотренировки влияе върху нарастването на силата. Както отново може да видите от графиката, докато някои от участниците са увеличили силата си с 10-20%, един от тях е достигнал цели 80% подобрение. А пък 4 участника след 4 месеца силови тренировки дори са станали по-слаби. В статията има и други много интересни примери, като например, че при някои хора кардиото увеличава чувството за глад и апетит, докато при други не. При някои хора кардиото намалява разхода на енергия през останалата част на деня, докато при други не. Някои хора пък се възстановяват от тренировките много по-бързо, а други много по-бавно. Някои хора дори имат генетично заложени анатомични ограничения в мобилността на някои стави, което им пречи да изпълняват правилно определени упражнения и тези упражнения въобще не са за тях. И има още много такива примери. От статията можем да си изведем няколко поуки. Едната определено е, че няма смисъл да сравняваме собствените си резултати и постижения с тези на другите. Често това дори води до демотивация и разочарование. Понякога, разбира се, липсата на резултати е следствие на недобре оптимизирани хранени тренировки, но пък понякога е следствие на лош късмет при тегленето на генетичната лотария. А това, за съжаление, поне на този етап, колкото и да ни се иска, не можем да променим. Друга много важна поука е това колко важен е индивидуалният подход и при тренировките, и при храненето. Защото на споменатите резултати от преди малко може да се гледа по два начина. От една страна, определено гените оказват много сериозно влияние върху нашите постижения, но пък от друга страна, може би участниците с по-слаби резултати просто се нуждаят от друг тип тренировки, друг тип хранене, при които ще постигнат пък страхотни резултати. Готовите програми в интернет са много добра отправна точка. Понякога дават супер резултат, без дори да се променя нищо по тях, но пък
Понякога, ако резултати няма, може би нещата трябва да се пипнат леко и да се напаснат за съответния човек. Затова не следвайте сляпо тренировъчни и хранителни съвети, дори и когато всички ви казват, че те са истината. Защото тази истина, както вече виждате, може да варира значително от човек до човек. Как обаче да разберем генетичния си потенциал? Ако търсим генетичен потенциал, най-логично е да си следваме гените, нали така? По-точен начин едва ли има. Да, но за съжаление не и на този етап, не и напълно. Все още нямаме достатъчно научна информация, за да можем да си вадим твърди заключения за това дали колко ни ще ни бива в даден спорт, колко мускулна маса ще можем да развием, колко сила и така нататък. От една страна, към момента има идентифицирани над 20 000 гена, а генетичните изследвания, които се предлагат към момента за широката публика, изследват няколко десетки. Как всички тези 20 000 гена си влияят с изследваните 20-30, например, все още е мистерия за науката. Също така, дори да имаш даден ген, няма как да знаеш дали той работи оптимално и дали не е лимитиран от нещо. От друга страна, повечето научни изследвания към момента са с наблюдателен характер. Като пример, такъв тип изследвания могат да кажат, при най-големите спринтьори се наблюдава наличието на еди кой си ген. Значи много вероятно, ако имаш този ген и ти да имаш заложби за добър спринтьор. Това обаче е чисто предположение, няма как да се твърди със сигурност, че е така. Науката се развива в тази посока, но на този етап може да ни даде най-вече широко обхватен ориентир. Но няма как да ни даде отговори, като например ти можеш да си следващия Юсин Болт или следващия Рони Колман. Има обаче някои други неща, които можем да използваме като ориентир. Като тук пак ще натъртя отново на последната думичка – ориентир. В реалния живот лесно можем да познаем кой има по-големи генетични заложби по неговия външен вид и вторични характеристики. Хората с по-груба външност, ако мога така да се изразя, често имат по-високи нива на тестостерон и по-високи генетични заложби. Дълбок и груб глас, голяма дамова ябълка, повече косми по тялото и по-квадратно лице са такива вторични признаци. Друго важно нещо за генетичния ни потенциал са дебелината и здравината на костите и ставите. Хора с по-широк скелет, с по-дебели кости имат възможност да носят повече мускулна маса. Всъщност нещо интересно в тази връзка е, че едно от предположенията за това, защо всъщност след определено ниво не можем да покачваме допълнително мускулна маса, е точно това, че костната ни система не го позволява. Това обаче е тема за друго видео. И не на последно място, съотношението на безименния ни пръст към показалеца ни също може да ни подскаже какви са генетичните ни заложби. Вероятно някои от вас в момента избухват от смях и разбирам напълно. Когато научих и аз за това от сертификационната програма на Мено Хенселман, аз останах много изненадан. Но наистина има много научни данни, които показват силна взаимовръзка между дължината на тези два пръста и най-различни неща. Смята се, например, че ако безименният пръст е по-дълъг от показалеца, човек е бил изложен на по-високи нива на тестостерон в утробата на майка си. Съответно, колкото по-дълъг е безименният пръст и по-къс е показалецът, това означава повече тестостерон и по-висок генетичен потенциал. И като казвам по-дълъг пръст, между другото не си представяйте разлика от 5 см, например, но при някои хора разликата е така много ясно видима, докато пък при други хора двата пръста са или с еднаква дължина, или пък безименният е малко по-къс. Съотношението на тези два пръста се свързва с още много интересни неща и ако на някой му е любопитно да научи повече, ще сложим препратка към статия в Википедия в коментарите под видеото. Да, за съжаление, дори и тези методи за определение на генетичния ни потенциал също не могат да дадат особено ясен отговор на много хора, които са с стандартни генетични заложби, но пък определено могат да отличат някой наистина надарен от някои с посредствени гени. Дори обаче да нямаме перфектните гени, нека това не е оправдание да не давате всичко от себе си. Ако нещо не дава желания резултат, променете го, експериментирайте, намерете това, което работи за вас. Край на краищата обаче, дори и да не можем да поставим нов световен рекорд, най-важното си остава всеки ден да бъдем малко по-добри от вчерашното си аз. Ако обаче така и не успявате да намерите подходящата тренировъчна програма за вас, ние можем да ви помогнем. На уебстраницата ни е bb-team.org, може да намерите информация за услугите, с които можем да сме ви полезни, както разбира се и да намерите още много полезна информация сред стотиците безплатни статии, които предлагаме там. Ще ми е интересно да науча и вашето мнение по тази тема. Замислили сте се какъв е вашият генетичен потенциал или това е нещо, което няма значение за вас? Отделете на минутка и отбележете в коментарите под видеото, ще ми е много интересно да ги прочета. Ако видеото ви е било интересно и полезно, ще сме ви благодарни, ако го харесате и се абонирате за канала ни.
Предстоят ни още много интересни видеа. Благодарни сме също и на нашите партньори за възможността да снимем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!